щанда на Агритоп по време на Международния панаир Агра 2026 разговорите в продължение на няколко дни не бяха просто за машини, а за бъдещето на земеделските стопанства, за натиска на пазара, за новите очаквания на потребителите и за технологиите, които вече не са лукс, а истинска необходимост. От благосъстоянието на животните до роботизираното доене и интелигентната вентилация, експертите на Шауер Агротроник, Делавал и Агротел очертаха ясна посока. Модерната ферма трябва да бъде ефективна, устойчива и социално приемлива. Според мен не регулациите, а пазарът е този, който ще принуди животновъдите да променят работата и структурата на своите стопанства. Когато налагаш контрол, той винаги може да бъде заобиколен, докато желанията и нагласите на потребителите не могат да се пренебрегват. Експертът подчерта, че в Австрия и Германия вече се наблюдава ясно разделение. Част от потребителите избират храните, които слагат на своята трапеза основно по цена, но нараства групата, която търси продукти с гарантирано високо качество и съответно ниво на хуманно отношение към животните. И точно тук идва изборът на фермера. Дали да модернизира стопанството си и да отговори на пазара, или просто да продължи по стария метод на отглеждане на своите животни. Но тогава рискува напълно да изгуби тази специфична група потребители, тъй като няма да може да отговори на техните изисквания. Като пример, Призниц посочи модел на обор, изцяло съобразен с благосъстоянието на животните, с отделни зони за почивка, хранене и тоалетна. Животните използват пространствата така, както се чувстват най-комфортно. Разбира се, месото от такива животни е по-скъпо, защото инвестицията е по-голяма. Но сегментът от хора, които са готови да плащат повече, съществува и расте. Неговият съвет към фермерите е ясен. Фермерът трябва да се идентифицира с решението. Това е ключовото. Ние знаем как да го предоставим, но тази стъпка трябва да е негово решение. Голяма новина от щанда на Агритоп дойде и от Делавал. В края на 2025 година с Агритоп стартирахме нова VMS ферма в Западна България. Всичко върви чудесно и това нямаше да бъде факт без добре обучения екип, с който компанията разполага. Сервизните специалисти на Агритоп са обучени в нашите тренировъчни центрове в Швеция и Чехия, тъй като роботизираното доене е голяма стъпка и изисква правилна подготовка. Новият модел VMS 2025 донесе и престижно отличие. Наградите също не закъсняха. На Агра 2026 нашата патентована технология спечели пореден златен медал за иновация. Накратко, Flow Responsive представлява доене с регулиран вакуум. Когато кравата отделя повече мляко, вакуумът се увеличава. Така доенето е по-бързо, но и по-кратко като време. Това е изключително позитивно за здравето на животните. Роботът осигурява постоянство и спокойствие. Кравите харесват стандартните рутини. Няма различни хора, няма лоши дни. Роботът винаги изпълнява една и съща задача. Освен това, системата събира огромно количество информация. Събират се повече от 50 типа данни в секунда по време на доене. Можете да следите здравето на вимето, репродуктивната система, общото състояние на кравата и още много. Това е огромното предимство на робота. Темата за благосъстоянието беше допълнена от Томас Фричше, експерт в проектирането и оборудването на ферми от Агротел. С увеличаването на млеконадоя и месодобива се повишават и изискванията на животните към средата, към местата за почивка и най-вече към вентилацията. Млякото не се произвежда в изправено положение, влегнало. Когато кравите лежат правилно и удобно, те могат да произвеждат повече мляко. Това е изключително важно. Матраците за крави от Агротел с дебелина 5 см, изработени от висококачествен материал, осигуряващи защита на ставите и комфорт при лягане.
При по-висока продуктивност нараства и топлината, която животните отделят. Съответно е редно да отвеждаме топлината и емисиите от амоняк. Ако нивата са високи, животните приемат по-малко храна и продуктивността спада. Агротел предлага автоматизирани ветроустойчиви штори, управлявани според климатичните условия, както и мобилно приложение за контрол. Можете да проверите дали шторите са отворени, дори когато не сте във фермата. Това е решение с перспектива за бъдещето. Общото послание от щанда на Агритоп беше ясно. Модерната ферма не е сбор от отделни машини, а интегрирана система – от сградата и подовете до роботите и софтуера. Промяната вече не е въпрос дали, а кога, а за част от българските фермери тя вече е започнала. Ние предлагаме много качествени продукти, решения, които водят до ефективност, свързани са и с машини, свързани са и с оборудване. Фирмите, които представляваме, са от Централна Европа, Германия, Австрия. Основно ползваме тяхното ноу-хау и техния опит. Вече от 7-8 години сме монтирали и се осъществява експлоатация на такива съоръжения, показват ефективност при храненето, показват ефективност при настаняването и поддържането на легловата зона на животните, показва ефективност също при доенето. Тази година на изложението Агра 2026 се радваме, че също с нас дойдоха всички основни партньори. Всеки един от тях даде идеи, представяха новостите в продуктите, с които са излезли на пазара и които ние внедряваме в България. Също дойдоха и немалко клиенти първите 2 дни, които използват такива продукти. Те даваха добри атестации. При нас са фирмите Делавал, Вайдеман, Джоскин, Шауер, Сип, с които вървим доста силно напред. И разбира се и тези, които са в оборудването на фермите като Агротел. Те са част от нашия много силен колектив. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Надявам се, че ви е било интересно и следващата стъпка е да заповядате при нас и да си направите инвестицията пак с нас. Повече информация за всички продукти и машини може да получите от Agritop